Можеш ли да повярваш, че дори в пустинята могат да пораснат различни видове растения? В много райони на Африка хората живеят в сурова среда. Земята е суха, водата е малко, а жегата е непоносима. Отглеждането на храна изглежда почти невъзможно. Местните общности често гладуват или зависят от външна помощ. Тогава идва една проста, но гениална идея – микроградини с капково напояване. Вместо водата да се губи в пясъка, тя се подава директно в корените на растенията. Дори с няколко капки вода на ден, зеленчуците започват да растат. Местните жители създават малки градини до домовете си. Тези мини-оазиси дават свежа храна, която преди е била недостъпна. След месеци труд, там където преди е имало само пясък и прах, вече се зеленеят градини. Хората започват да се хранят по-добре, а излишната продукция се продава на пазара. Общностите стават по-силни, а пустинята по-малко страшна. Понякога решението на един огромен проблем не е в големи машини или сложни проекти, а в малки капки вода, насочени на правилното място. А ти, какво би засадил за бъдещето?